Здравейте! В няколко последователни видеа говорихме за звука Л, след това за звуковете С и З по ваша молба. Днес е ред на звука Ш и звука Ж. Двата звука, както вече се сещате, се произнасят по един и същи начин. Веднага започваме с леки упражнения за подготовка. И първото от тях е Нещо май мирише. Не обичам тази миризма. Вие усещате ли го? Всъщност това беше подготвително упражнение. Повдигането на горната устна ни подготвя за правилната позиция на устните за Ш и Ж, в които те са леко окръглени и издадени напред. Позицията на езика. Отново страничните ръбчета се допират до кътниците, но връхчето този път се повдига нагоре и заема формата на чашка. За да сме сигурни, че заема правилна позиция, може да използваме огледало и да следим неговата позиция. Правим ето така. Това е правилната позиция на езика, за да произнесем звука Ш и Ж в норма. Когато сме сигурни, че сме отработили тези две упражнения, можем да преминем към тренировка с същите морфеми. Ши, ше, ш, ша, шо, шу. Същото можете да правите и с ж. Жи, же, ж, жа, жо, жу. Когато отработите морфемите, можете да преминете към думи, за да стигнем до скороговорката шише се суши, на шосе се суши. Колкото по-добри ставате, толкова по-бързо ще можете да произнасяте и то правилно. Шише се суши, на шосе се суши, шише се суши, на шосе се суши. Можете да правите колкото искате стичове с тази скороговорка или с друга, в която отново имаме звуковете Ш и Ж. Ще очаквам вашите стичове. До скоро!